От днес една седмица ще уважим майката на Агни-йога Елена Рьорих. В навечерието на нейния рожден ден, който е на 12 февруари, ще разгледаме основите на будизма. Основите на будизма, дадени чрез нея. Основите на будизма, дадени чрез нея. Студиото ми лекичко се размести. И ще направим прехода от старата към новата епоха. Това, което Буда дава като учение преди много-много години. И учението, което дава сега чрез руския посланик Татяна Микушина. Това е учение за новата епоха. Учение за новото хилядолетие. Това е изключително силно учение, пак бих казала огнено учение. Какво е пламъка? Ме питате. Това не е огън, който гори в камина. Това не е нито олимпийски факел, нито факела на статуята на свободата. Това е духовен огън в сърцето ви. Това е божествена искра, която никога не умира. Никога не се е раждала, но е вечна. И се нарича пламък на живота. Вашата собствена частица от духа, с която сте били надарени, когато душата ви се е родила от безкрая. Защо трябва да се съхранява този пламък? Точно както поддържаме огъня в камината, ние трябва да поддържаме и този пламък. Много отдавна на земята, преди исторически времена, все по-малко хора са се интересували от пламъка, докато не остана нито един човек с пламък, горящ на алтара на сърцето. Това е била мрачна ера, когато всички са забравили своя божествен произход. Тогава сънът Комара, споменат в книгата на пророк Даниил като стария по дни или ветхи днями, идва на земята от друга планета, за да запали отново пламъка. Днеска могъщото, аз съм присъствие. Нещо аз ще отлепа, за да не пада. Ще ми извините, но с това разполагам. Така ще го направя. Все едно е аурата и на Гаутама Буда. За да запали пламъка, да научи как да го поддържаме. От тогава, във всяка епоха на Земята, е имало велики източници на светлина, които са поддържали горенето на пламъка и след това са се връщали в духа. Тези велики буквално маяци или фарове се явяват Гаутама Буда, Исус и в тази епоха Сен-Жермен. Аз имам щастието в навечерието на майката на Агни-йога да ви представя основите на будизма.
На вечерието на рождения ден на Елена Рьорих на 12 февруари в 11 ще бъде за нея, за нейния живот, за нейното творчество и предаването. А до тогава ще разгледаме прекрасната книга на Елена Рьорих, или както е било другото име, Наталия Рокотова, Основи на будизма. С какъв трепет отварям книгата. Това съкровено знание. Уникалната Елена Рьорих. Великият Гаутама даде на света завършено учение на живота. Всеки опит да се направи от великият еволюционер Бог се превръща в нелепост. Разбира се, преди Гаутама е имало редица подвижници, радетели за общо благо. Но тяхното учение се е разпиляло като прах през стотиците векове. Затова учението на Гаутама трябва да бъде прието като първото учение на знанието на законите, на великата материя и еволюция на света. Съвременното разбиране за общината прехвърля прекрасен мост от Буда до наши дни. Произнасяме тази формула не за възвеличаване, не за принизяване, а като факт очевиден и неоспорим. Закона на безстрашието, закона на отказа от собствеността, закона на ценността на труда, закона на достоинството на човешката личност извън класите и висшите отличия, закона на реалното знание, закона на любовта, основата на самопознание, правят заветите на учителите непрекъсната дъга на радостта на човечеството. Ще построим основите на будизма, подадените от него завети. Простото учение, равно по красота на космоса, ще премахне какъвто и да било намек за идол, недостоен за велики учител на народа. Знанието е водещата пътека на всички велики учители. Знанието ще позволи да се подходи към великите учения свободно, жизнено, както жизнено реална е самата велика материя. Няма да въвеждаме по-късни сложности, кратко ще кажем за ония основи, които не могат да бъдат отричани. Радост за всички народи, радост за всички трудещи се. Когато говорим за основите на будизма, не следва да се спираме на по-късните осложнения и разклонения. Важно е да се знае, че идеята за очистване на учението винаги е била жива и будистското съзнание. Наскоро след смъртта на учителя започва да се провеждат известни събори в Раджахриха, след това в Вайшали и в Патна, които връщат учението към първоначалната му простота. Главните съществуващи школи на будизма са Махаяна в Тибет, Монголия, Русия, Калмици, Буряти, Китай, Япония, Северна Индия и Хинаяна в Индокитай, Бирма, Сиам, Цейлон и Индия. Но във всички школи еднакво помнят качествата на самия учител. Качествата на Буда, Шакия Муни, мъдри от рода Шакия, Шакия Синха, Шакия Лъвът, Бхагават, благословеният, Садха, учителят, Тадхакагата, изминалия велик път, Джина, победителя, владиката на благия закон. Необикновено прекрасно е това пришествие на царя в образа на могъщия беден. Вървете вие, бедни, носете спасение и благо на народите. В това напътствие на Буда в самото определение бедни се заключава цяла програма. Като познавате учението на Буда, вие разбирате откъде идва твърдението на будистите Буда е човек. Неговото учение на живота е извън всякакви предразсъдъци. Храма за него не съществува, а има място за събрания и дом за знания. Тибетските Дуканг и Цук Лаканг.
Буда отрича съществуването на личен Бог. Буда отрича съществуването на вечна и неизменна душа. Буда даде учение на живота за всеки ден. Буда действено се обявява против собствеността. Буда лично се бори срещу яростния фанатизъм на кастите и привилегиите на класите. Буда утвърждава основаното на опита достоверно знание и ценността на труда. Буда заповядва да се изучава живота на света в пълната му реалност. Буда постави основите на общината, като предвижда тържеството на общината на света. Стотици милиони почитатели на Буда са разпространени по целия свят и всеки твърди: вземам убежище в Буда, вземам убежище в учителя, вземам убежище в общината. Будистката писмена традиция и съвременните изследвания установяват редица подробности от живота на Гаутама Буда. Повечето изследователи отнасят кончината на Буда към 483 година, преди нашата ера. Според сингалските хроники Буда е живял от 621 до 543 година преди новата ера. А китайските хроники фиксират раждането на Буда в 1024 година преди новата ера. Посочена е възрастта на учителя около 80 години. Устните традиции твърдят, че са 100 години. Известно е родното място на учителя – Капилавасту, което е разположено в непалските тераи. Известен е царския род Шакя, от който произхожда Гаутама. Разбира се, всички биографии на великия учител са силно разкрасени от съвременниците и последователите, особено в късно индийските писания, но за да бъдат запазени колорите и характера на епохата, налага се до известна степен да се използва традиционното изложение. Съгласно преданията, в 6 век преди новата ера в Северна Индия, в предпланините на Хималаите, съществувало владението Капилавасту. То се населявало от многобройните племена Шакя, потомци на Икшвако, слънчевия род на кшатрите. Те се управлявали от старейшина на племето и главата на племето живеел в град Капилавасту, от който в днешно време не са останали следи, тъй като още докато Буда е бил жив, градът е бил разрушен от съседен враждебен цар. По това време в Капилавасту царувал Шутхадана, последния пряк потомък на Икшваку. От този цар и неговата жена Майя е роден бъдещия велик учител, който е наречен Сидхартха, което означава изпълнилия своето предназначение. Неговото раждане се предшествало от видения и пророчества. Много са легендите и за неговото непорочно зачеване. Така, например, според една легенда Бодхисатва, като избрал царица Майя за своя майка за появяването си на земята, приела образа на чудесен бял слон и влязъл в нейната утроба. Според друга, това е сън, сънуван от Майя. Според едно древно предание, виждането на слон винаги означава въплътяване на божествен аватар. Самото му раждане в деня на майското пълнолуние се е съпровождало от многобройни благоприятни знамения в небесата и на земята. Така, например, великият Риши Атиша, който живеел в Хималаите, като учелник, като чул от девите. Дева това е Бог, лъчезарно божество, дева това е небесно същество, добро или зло, и зло или неутрално. Съществуват 33 групи, или тези същества са, забележете, 33 милиона. Като чуло девите, че в горичката Люмбини, близо до Капалавасту, се е родил Бодхисатва, бъдещия бог, който ще пусне в ход колелото на учението, незабавно се стегнал за път, за да въздаде почет на бъдещия учител на човечеството. След като дошъл в двореца на Шутхудана, той изразил желание да види новородения Бодхисатва.
Царя заповядал да донесат младенеца, очаквайки благословия от великия Риши. Но Атиша, като видял младенеца, отначало радостно се усмихнал, а след това заридал. Обезпокоеният цар го попитал каква е причината за неговата мъка и дали той не вижда лоши поличби за сина му. На този въпрос Риши отговорил, че нищо не заплашва младенеца. Той се радва, защото Бодхисатва ще постигне пълно озарение и ще стане велик Буда. Но скърби, защото няма да доживее до неговите дни, няма да чуе великия закон, който ще бъде оповестен в името на спасението на света. Царица Майя дала живот на Бодхисатва, на седмия ден умряла и нейното място се взела от сестра й, която се казва Праджапати. В историята на будизма тя е известна като първата ученичка на Буда, а така също като основателка и първа настоятелка на женската будистка община. Според тогавашния обичай на петия ден след раждането на Бодхисатва, 108 от най-сведущите във ведите и предсказанията брамини били повикани в двореца на Шутходана, за да дадат име на новородения принц и да прочитат и определят неговия жизнен път пред начертанията на светилата. 8 от най-учените казали: «Оня, който има такива знаци като принца, ще стане световен монарх, Чакравъртин, но ако се отегли от света, той ще стане Буда и ще смъкне пелената на невежеството от очите на света». 8 най-младия добавил: «Принца ще напусне светския живот, след като види 4 знака – старец, болен човек, труп и учелник». Шутходана, желайки да задържи своя син наследник, взел всички мерки за това. Заобиколил го с разкош, с всички удоволствия, които може да предостави царската власт, като знаел, че неговия син ще бъде подтикнат от посочените 4 срещи към отричане от престол и отегляне, царят издал най-строга заповед да се следи да не може принца да види нито едно от посочените явления. От тук всички посоки на разстояние, 1/4 мили от дворците, била поставена вярна стража, която не трябвало да пуска никого. Но предначертаното се сбъднало. Има много данни, които показват, че принц Сидхартха е получил прекрасно образование, защото по това време знанието се е ползвало с голямо уважение и съгласно забележката в Бодхачарита, Ашвагоши, самия град Капилавасту е бил наречен така в чест на великият Капила, основателя на философията Сангхя. Отзвуци от тази философия могат да бъдат намерени в учението на благословения. В канона за по-голяма убедителност в устата на самия Буда е вложено описание на разкошния живот при двора на Шутходана. О, живеещи в бедност, аз бях възпитан в изтънченост, в извънредна изтънченост. Във владенията на моя баща бяха направени за мене зараз лотоси, сини, бели и червени. Аз се употребявах сандалово масло само от Бенарес и всичките ми дрехи бяха донесени от Бенарес. Ден и нощ бял чадър държаха над мен, за да не се докосна до мен нито зной или студ, нито прах или дъжд. Аз владеех 3 двореца, единия за зимата, другия за лятото и третия за дъждовния период. През 4-те дъждовни месеца аз бях заобиколен от музиканти, певци и танцорки и не напусках двореца. И докато в другите владения за храна на робите и работниците се даваха оризови трици, робите и работниците на моя баща получаваха за храна ориз и месо. Но този разкош и щастливия безгрижен живот не могат да приспят великия дух. И в най-древните традиции ние срещаме указание, че пробуждането на съзнанието за страданията на човечеството и за проблемите на съществуването е станало значително по-рано, отколкото това се приема от по-късни писания. В същата Ангутара Никая са приведени и следните думи, които се приписват на самия Буда. И мен, о живеещи в бедност, родения в такъв разкош и възпитан в такава изтънченост,
ме осени мисълта. Наистина невежия, обикновеният човек, който сам е подвластен на старостта, без да има възможност да избегне, се опечалява, когато вижда как стареят другите. Аз също съм подвластен на старостта и не мога да избегна. И ако аз, бидейки подвластен на всичко това, видя немощен старец, който боледува и страда, ще ми бъде тежко. Същото се повтаря и за болестта, и за смъртта. Като размишлявах все така, аз загубих завинаги цялата си радост от младостта. Така според тези традиции, Бодхисатва от най-ранна възраст проявява необикновено състрадание и зорка наблюдателност към заобикалящите го явления. Сказания изобилстват трогателни епизоди от детския живот на Бодхисатва. Ще преведем някои от тях. В Махавасту се разказва как веднъж малолетния Бодхисатва с цари и придворните се намирал в парка. И тъй като можел вече самостоятелно да ходи, запътил се незабелязано към селището, което се намирало наблизо, и на полето видял змия и жаба, убити от плук. Жабата била взета за храна, а змията изхвърлена. Това зрелище така поразило Бодхисатва, че той бил дал обет от голяма печал и изпитал необикновено състрадание. Желанието си да се уедини за размишление на току-що видяното, той се оправил към една цъфнала ябълка, която растяла на осамотено място. Тук седнал на земята, покрита със сухи листа, той потънал в мислите си. През това време царя, обезпокоен от неговото отсъствие, изпратил придворните да го търсят. Един от тях го намерил на сянка под ябълката, потънал в дълбок размисъл. Друг път той видял урачи. Те били мръсни, невчесени, боси и телата им се леяла пот. Те подкарвали воловете железни остени. По гърбовете и хълбоците на животните течели струйки кръв. Те били изпоядени от мухи и насекоми и покрити с кървящи и гноясали рани от железни остриета на остените. По тежестта на яремите те едва си поемали дъх, напъвайки се със страшни усилия. Нежното сърце на Бодхисатва се преизпълнило с остро състрадание. «На кого принадлежите?» – попитал той урачите. «Ние сме собственост на царя», – отговорили те. «Отнес вие няма вече да бъдете роби, няма вече да бъдете слуги. Вървете където искате и живейте в радост». Той освободил и воловете, като им казал: «Отнес пасете на воля и пийте най-чистата вода, и нека благодатен вятър да ви облъхне от черите посоки на света». След това, като видял сенчесто бамбуково дърво, седнал под него и потънал в размисъл. Девадата, като видял гъска, която летяла над главата му, пуснал една стрела и ранената птица паднала в градината на Бодхисатва. Бодхисатва е вдигнал и след като извадил стрелата, привързал раната. Девадата изпратил да вземат птицата, но Бодхисатва отказал да я даде на пратеника, като казал, че птицата принадлежи не на оня, който е искал да я лиши от живот, а на оня, който е спасил. Така за първи път се появило несъгласие с Девадата. Когато принца навършил 16 години, според обичая на своята страна, той трябвало да си избере съпруга, след като стане победител в състезания по военно изкуство в игри. Избора на принца паднал на принцеса Яшудхара от същия род Шакя. Тя станала майка на Рахула, който в последствие бил ученик на своя баща и достигнал до архатство. Но личното щастие, колкото и голямо да е то, не можело да задоволи огнения устрем на духа на Бодхисатва. Неговото сърце продължавало да звучи под всяка човешка болка и неговият ум, който съзерцавал непостоянството и скоротечността на всичко съществуващо, не знаел покой. Той се измъчвал в разкошните помещения на своя дворец и като лъв, пронизан от отровна стрела, възкликвал страдалчески: «Светът е пълен с невежество и страдание. Няма никой, който би могъл да изцери недъзите на съществуването». Това състояние на неговия дух символично е описано в четирите предсказани срещи,
които са се запечатали в ума на принца с мисълта за страданието и тленността на всичко съществуващо. След тях той напуснал своето царство, за да търси освобождение на света от страданието. Според древните текстове, решението на Буда да напусне светския живот е възникнало от неговото вътрешно влечение, но по-късните текстове приписват това на въздействието на боговете, които го потикват към това и му изпращат четири ангела, приели образите на грохнал старец, болен човек, труп и анахорет, учелник. Така в една древна биография в стиха, следващ се третата среща, има забележка, че само Бодхисатва и Кочияша са видели трупа, пренасян през пътя. Според тази сутра принца бил на малко по-малко от 29 години. Легендата гласи: веднъж принцът казал на своя кочияш Чандака, че желая да бъде поразходен из парка. По пътя тре срещнали грохнал старец. Кочияш обяснил на принца какво е старост и как всички хора са и подвластни. Дълбоко потресеният принц му заповядал да обърне обратно и се припрял в къщи. Наскоро си тази среща, той пак преминал при същия парк и видял на пътя тежко стенеш от болка човек. Цялото тяло на когото било обезобразено от отвратителна болест. Кочияша му обяснил какво е болест и че тя може да споходи всеки го. И принца пак заповядал да се връщат обратно. Всички удоволствия повяхвали за него и радостта на живота му опротивели. Друг път той срещнал шествие с запалени факли. Хората носили носилка, на която лежало нещо покрито с бял покров. След тях вървели жени с разплетени коси, които силно плачели. Това бил труп. Чандака му казал, че всички хора трябва да стигнат от това състояние и принца възкликнал: о, хора! Колко пагубна е вашата самоизмама! Неизбежно вашето тяло ще се превърне в прах, но вие продължавате да живеете безгрижно, без да обръщате внимание на нищо. Кочияша, като забелязал впечатлението, което направило това зрелище на принца, обърнал конете в посока към града. Тук се случило нещо, което сякаш показало на принца решението на въпроса, който го мъча. Когато минавали покрай дворците на аристократите от рода Шакя, една от принцесите видяла от балкона на своя дворец принца и го приветствала стихове, които думата Нибута, Нирвана, освобождение, щастие се повтаряла във всеки стих. Щастлив е бащата, който те е породил. Щастлива е майката, която те отгледала. Щастлива е жената, която ще нарече свой мъж, този прекрасен възлюбен. Тя ще се изправи по-високо от страданията. Принцът, като чул думата Нибута, снел от врата си скъпоценна огърлица и е изпратил на принцесата с молба да я приеме, като награда за наставлението, което му е дала. Той си помислил: щастливи са ония, които са намерили освобождение. Като се стремя към спокойствие на духа, аз ще търся блаженството на Нирвана. При същата нощ Яшодхара сънувала, че принцът я е напуснал. Като се събудила, тя му разказала съня си: о, мой любими, къде ще отидеш? Позволи ми да тръгна след теб. И той вече готов да се отправи на там, където няма страдания, Нирвана отговорил: така ще бъде. Където отида аз, ти също можеш да идеш. След завръщането на Буда, Яшодхара в едно втората му майка, Праджапати, станали негови първи ученички. Била нощ. Принцът не можел да намери покой на своето ложе. Той станал и излязъл в градината. Там седнал под едно голямо бамбуково дърво и потънал в размисъл за живота и смъртта, за бедствието на разложението. Той съсредоточил ума си и придобил яснота на мисълта и пълно спокойствие се спуснало над него. Докато се намирал в такова състояние, умственият му взор се отворил и той видял пред себе си високия и величав образ на един старец
изпълнен със спокойствие и достоинство. Откъде си ти и кой си ти? Попитал принцът. В отговор видението произнесло: Аз съм Шрамана. Огнетен от мисълта за старостта, болестта и смъртта, аз напуснах своя дом, за да търся пътя на спасението. Всички неща се устремяват към разложение, само истината пребивава във вечността. Всичко подлежи на промяна и няма постоянство, но думите на Будите остават неизменни. Сидхартха попитал: Може ли да се намери спокойствие в този свят на мъка и страдание? Аз съм потиснат от празнотата на земните удоволствия и от всяка чувственост ми е омразна. Всичко ме гнети и самото съществуване ми се струва непоносимо. Шрахмана отговорил: Където има зной, там съществува и възможност за студ. Съществата, подложени на страдания, притежават и способността да се наслаждават. Началото на злото показва, че и доброто може да бъде развито, защото тези неща са относителни. Там, където страданията са големи, и блаженството ще бъде голямо, ако само отвориш очи, за да го видиш. Както човек, паднал върху купчина отпадъци, трябва да намери най-близкото езеро, покрито с лотоси, така и ти трябва да търсиш великото безсмъртно езеро на Нирвана, за да очистиш носотията. Ако това езеро не стане предмет на търсене, вината не е в езерото. Също така, когато съществува благословен път, който води човека, свързан с греха към спасение в Нирвана, вината не е в пътеката, а в човека, ако тази пътека остава в страни. И когато човек, обременен с недък, не се възползва от помощта на лекаря, който може да го изцери, вината не е на лекаря. Също така, когато човек, обзет от желание да върши злобни постъпки, не търси духовното ръководство на озарението, вината ще бъде не в това освобождаващо от греховете ръководство. Принцът слушал мъдрите думи и казал: Аз знам, че ще постигна целта, но баща ми смята, че съм още млад и моят пулс бие твърде пълнокръвно, за да водя живот на Шрамана. Величавия старец отговорил: Ти трябва да знаеш, че за търсенето на истината времето винаги е благоприятно. Радостен трепет пронизал сърцето на Сидхартха. Именно сега е времето да се търси истината. Сега е времето да скъсам всички връзки, които могат да ми попречат да постигна съвършено озарение. Небесният вестоносец изслушал с одобрение решението на Сидхартха. Върви, Сидхартха, и изпълни своето предназначение. Защото ти си бодхисатва, избрания Буда, на тебе е осъдено да просветиш света. Ти си Татхагата, съвършеният. Защото ти ще установиш праведността и ще станеш Дхармарадж, царя на истината. Ти си Бхагаван, благословения. Защото ти си призван да станеш спасител и изкупител на света. Изпълни съвършенството на истината. И дори мълния да падне върху главата ти, не се подавай на съблазните, които отклоняват хората от пътя на истината. Както слънцето през всички времена следва своя път и не търси друг, така и ти няма да напуснеш пътеката на праведността. Ти ще станеш Буда. Бъди настойчив в своите търсения, и ти ще намериш каквото търсиш. Следвай целта си неотстъпно и ти ще победиш. Благословението на всички богове, на всички, които търсят светлина, ще бъде над тебе и небесната мъдрост ще насочи твоите крачки. Ти ще бъдеш Буда.
ти ще просветиш света и ще спасиш човечеството от гибел. Като казал така, видението изчезнало, а душата на Сидхарта била изпълнена с възторг. Той си казал: аз се пробудих за истината и решавам да изпълня своето предназначение. Аз ще скъсам всички връзки, които ме привързват към света, и ще напусна своя дом, за да намеря пътя на спасението. Наистина, аз ще стана Буда. Принцът се върнал в двореца, за да погледне за последен път ония, които обичал повече от всички земни съкровища. Той се отправил към покоите на майката на Рахула и отворил вратата. Там горяла лампа с благовонно масло. На ложето обсипано с жасмин, спяла Яшодхара, сложила ръка на главата на сина си. Застанал на прага, Бодхисатва ги гледал и сърцето му се късало от мък. Болката на раздялата го пронизала. Но решението му било непоколебимо и с мъжествено сърце той потиснал своите чувства и се откъснал от най-скъпото си. Конят му Кантахака бил оседлан и като намерил вратите на двореца широко отворени, той насочил коня към тишината на нощта. Верният кучияш го съпровождал. Така принц Сидхартха се отрекал от земните наслаждения. Отказал се от своето царство, скъсал всички връзки и поел пътя на бездомието. До сега четири места в Индия предразполагат към поклонничество почитателите на учението на Буда. Мястото на раждането Капилавасту, този град, както вече бе казано, се намира в северна Индия, в предпланините на Хималаите. Горното течение на река Гондък е разрушено още докато Буда е бил жив. Мястото на озарението Бодх Гая, където се е намирал често споменаваната горичка Оровела, под сянката на която Гаутама озарено обединил всички свои постижения. Мястото на първата проповед Сърнат край Бенарес, където според израза на преданието Буда пуснал в ход колелото на знанието. Това място до сега пази развалините на най-древните обиталища. Мястото на смъртта Кушинагара в Непал. В записките на китайския пътешественик Фасиан, живял от 392 до 414 година, който посетил Индия, ние срещаме описания на развалините на владенията Капилавасту, а също така и на други почитани места. Независимо от тези факти, независимо от древните колони на цар Ашока, намират се любители да направят от Буда мит и да откъснат това високо учение от живот. Французина Сенар в специална книга твърди, че Буда е слънчев мит. Но и тук ногата възстанови човешката личност на учителя Гаутама Буда. Урната с част от праха и костите на Буда, намерени в Пиправа, непалските рай, и датирана с надпис, а така също историческата урна с част от реликвите на учителя, положена от цар Каниша и намерена край Пешавар, свидетелстват определено за смъртта на първоучителя на световната община Гаутама Буда. Не трябва да се мисли, че живота на Гаутама Буда е протичал сред общо признание и спокойствие. Напротив, запазили са се данни, свидетелстващи за клевета и всевъзможни препятствия, от които учителят, като истински борец, само укрепва и с това увеличава значението на своя подвиг. Множество данни говорят за враждебността, срещана от него сред аскетите и брамините, които го мразят. Първите за порицаването на техния яростен фанатизъм, вторите за отказа да признае техните права
на социални привилегии и на знание за истината по право на рождение. На първите той казва: ако можеше да се постигне съвършенство и освобождаване от оковите, които приковават човека към земята, само с отказване от местна храна и човешки условия, слона и кравата отдавна да са постигнали това. На вторите казва: според делата си човек става парий, това е човек от най-долно съсловие, според делата си става брамин. Огъня запален от брамина и огъня запален от шудрата еднакво имат пламък, яркост и светлина. До какво доведе вашата отделеност? Вие отивате за хляб на общия пазар и цените монетите от кесията на шудрата. Вашата отделеност просто се нарича грабеж. И свещените ваши вещи са просто оръдия на измамът. Имуществото на богатия брамин не е ли оскърбление на божествения закон? Вие смятате юга за светлина, а севера за тъмнина. Един ден, когато ще дойда от север и вашата светлина ще помръкне. Дори птиците летят на север, за да изплюят пиленцата, излюпят на света там. Дори птиците. Дори сивите гъски знаят ценността на имуществото на земята, но брамина се опитал да натъпче със злато своя пояс и да събере съкровища под прага на къщата. Брамине, ти водиш жалък живот и твоя край ще бъде жалък. Ти пръв ще подлежиш на унищожение. Ако отида на север, то оттам и ще се върна. Това е по думите на устната традиция на будистите на Индия. Известни са случаи, когато сред произнасяне на речи огромното мнозинство слушатели го напускат и благословения казва: зърното се отдели от плявата. Останалата община, силна с убеждението, е учредена. Добре е, че тези горделивци си отидоха. Да си спомним епизода, когато неговият най-близък ученик и роднина Девадата замисля да хвърли отломък от скала върху минаващия учител и дори успява да му повреди пръста. Да си припомним жестоката участ полетяла неговото племе и роднини от отмъстителния цар. Легендите разказват, че Буда, който се е намирал с любимия си ученик Ананда, близо до града в момента на нападението над неговата страна, почувствал ужасно главоболие, легнал на земята и се покрил с плаща си, за да скрие от единствения свидетел скръпта, обзела неговото стоическо сърце. Той не е бил лишен също и от физически страдания. Често се споменават изпитващите от него жестоки болки в гърба и се смята, че самата му смърт е била причинена от недоброкачествена храна. Всички тези подробности правят неговият облик наистина човешки и близък. Думата Буда не е име, а означава състояние на ума, достигнал висша форма на развитие, буквален превод опозналият или оня, който е овладял съвършеното знание, мъдростта. Съгласно палайските сутри, Буда никога не утвърждава всезнанието си, с което са го надарили неговите ученици и последователи. Ония, които са ти казали, вача, че учителя Готама знае всичко, вижда всичко, твърди, че притежава безгранична мощ на придвижването и знанието и казва: ходя ли или съм неподвижен? Бодърствам ли или спя? Винаги и във всичко ми е присъщо всезнание. Тези хора не говорят, което съм казал аз, те ме обвиняват противно на всякакви истини. Силите, които притежава Буда, не са чудесни, тъй като чудото е нарушаване на законите на природата. Висшата мощ на Буда напълно се съгласува с вечния порядък на нещата. Неговите свръхчовешки способности са чудесни до толкова, колкото дейността на човека трябва да изглежда чудесна на нишите същества. За подвижниците, борците за истинско знание, също така естествено да изявяват своите необикновени способности, както за птицата да лети и за рибата да плува.
Буда, съгласно един текст, е само най-големият от хората, отличаващ се от тях не повече, отколкото първото излюпило се пиле от другите пилета на една квачка. Знанието го е издигнало в друга категория същества, защото принципът на дефинирацията е затворен, принципът в дълбочината на съзнанието. Особено се подчертава човечността на Гаутама Буда в най-древните писания, където се срещат изразите. Гаутама Буда, този най-съвършен от двуногите. Палийските сутри съдържат много ярки определения на високите качества на Гаутама, учителя посочил пътя. Ще преведем някой от тях. Той е водачът на кервана, той е основателят, той е учителят, той е несравнимия наставник на хората. Човечеството се търкаляше като колело на каруца по пътя на гибелта, заблудено без водач и покровител. Той му посочи верния път. Той е повелителя на колелото на добрия закон. Той е лъвът на закона. Той е чудесен лечител. Със състрадателни средства той изцерява опасно болни хора. Почитаемия Гаутама е орачът. Неговата разорена нива е безсмъртието. Той е светлината на света, както повдигащия от земята, както разкриващия скритото, както носещия светилни в тъмнината, за да могат имащите очи да виждат. Така Гаутама осветил своето учение от всички страни. Той е освободителят. Той освобождава, защото самият той е бил освободен. Неговите нравствени и духовни съвършенства свидетелстват за истината на учението му и мощта на въздействието му върху околните се заключава в примера на неговия личен труд. Древните писания винаги подчертават жизнеността на неговото учение. Гаутама не се отвръща от живота, а прониква в цялото ежедневие на трудещите се. Стреми се да ги предразположи към учението, дава им възможност да участват в неговите общини, приема техните покани и не се бои да посещава куртизанките и раджите, двата центъра на светски живот в градовете на Индия. Старае се да не оскърбява на празно традиционните обичаи. Нещо повече, той търси възможност да им даде светско учение, като намира опора в особено почитащата традиция, без да накърнява при това основните принципи. Няма отвлеченост в неговото учение. Той никога не противопоставя на съществуващата реалност идеала на мистичния и трансцендентален живот. Той подчертава реалността на съществуващите неща и условията за даденото време. И тъй като неговата дейност и мисъл се въртят предимно в кръга на условията на живот, той съдържанието на своите речи и притчи той черпи от ежедневието, използвайки най-обикновени образи и сравнения. Като изхождат от представата за паралелизма между природата и човешкия живот, индуските мислители предполагат, че природните явления могат да ни изяснят много неща в проявите на нашия живот. Буда, като приема този метод, щастливо запазва за своето учение опита на старата традиция. Аз ще ти направя сравнение, защото много разумни хора са разбрали посредством сравнението. Такава е обикновената формула на Буда. И този прожизнен подход придава на неговото учение яркост и убедителност. Влиянието му върху хората е пропорционално на неговата вяра в себе си, в своите сили и мисията си. Той винаги влиза в положението на всеки ученик и слушател, като им дава най-нужното и се съобразява с тяхното разбиране. Не обременява учениците и слушателите, които нямат нужната подготовка за усвояване на висшето знание, с непосилен за тях умствен процес. Също така не поощрява уния, които се стремят към отвлечено знание и не прилагат в живота неговото високо етично учение. Когато един такъв, който много обичал да задава въпроси на име Малунка, попитал веднъж благословения за началото на всички неща, благословения запазил мълчанието и като смятал, че най-главната задача е да се утвърждава реалността на онова, което ни заобикаля, т.е. да виждаме нещата, както те съществуват около нас и да се стараем преди всичко да ги направим по-добри, да съдействаме за тяхната еволюция и да не губим време за интелектуална спекулация.
Несъмнено неговото знание превъзхожда учението, което той дава, но предпазливостта, подсказана от великата мъдрост, го въздържа от даване на понятия, които биха могли да не бъдат усвоени от съзнанието на слушателите и по тази причина да станат разрушителни. Веднъж благословения се спрял в една бамбукова горичка в Каушамби, като взел шепа листа, благословения попитал учениците: «Как мислите, ученици мои, кое е повече, тази шепа листа, която държа в ръката си, или листата, които са останали по дърветата на тази горичка?» Листата в ръката на благословения са малобройни, несравнимо е количеството на листата в цялата горичка. Действително е така. И онова, което аз съм опознал и не съм ви разказал, е много повече от онова, което съм ви предал. И защо, о ученици, не съм ви разказал това? Затова, защото не бихте имали полза от това, тъй като то не би съдействало за виш живот. То не води към разочарование от този земен свят, към унищожение на всякаква чувственост, към прекратяване на желанията, към мир, към висше знание, към пробуждане, към нирвана. Затова не ви предадох това. Но какво пък ви съобщих? Онова, което е страдание, извор на страдание, прекратяване на страданието, и показах пътя, който води към прекратяване на страданието. И до такава степен неговото учение индивидуално във всеки отделен случай практично, че се установила традицията на трите кръга на учението – за избрани, за общинари и за всички. Като основава своите общини, Буда се стреми да създаде най-добри условия за ония, които твърдо са решили да работят над разширяване на своето съзнание за постигане на висше знание, и след това ги изпраща сред хората като учители на живота и предвестници на световната община. Постоянният контрол на постъпките, думите и мислите, които той изисква от своите ученици и без които не може да има успех по пътя към усъвършенстването, е почти недостъпен за уния, които се намират в обикновени условия на живот, където хиляди външни обстоятелства и дребни задължения постоянно отвличат стремящите се към целта. Но животът сред хора, обединени от един стремеж, от общи мисли и навици, е велика помощ, защото дава възможност без загуба на енергия човек да се развива в желаната посока. Буда, който учи, че в целия свят съществуват само корелати, взаимоотношения, който знае, че нищо не съществува извън сътрудничеството, който разбира, че егоистичният горделивец не може да строи бъдещето, защото по силата на космическия закон той ще се окаже извън потока на живота, който носи всичко съществуващо към усъвършенстване. Търпеливо засява семената, учредявайки своите първични низови групи на общинно начало, предвиждайки в далечно бъдеще осъществяването на велика световна община. За постъпване в общината са нужни две правила – пълен отказ от лична собственост и нравствена чистота. Другите правила засягат суровата самодисциплина и общинските задължения. Всеки, който става член на общината, произнася формулата: «Вземам убежище в Буда, вземам убежище в учението, вземам убежище в общината като към разрушителите на моите страхове». Първият със своето учение, второто със своята неоспорима истина и третата със своя пример на прекрасен закон, преподаван от Буда. Сурово се провежда отказ от собствеността. При това отказ от собствеността трябва да се прояви не толкова външно, колкото да бъде прият със съзнанието. Веднъж един ученик попитал благословения: «Как да разбира, да се разбира изпълняването на заповедта за отказ от собствеността?» Един ученик изостави всички вещи, но учителя продължава да го упрепва за собственост. Друг остава заобиколен от вещи, но не заслужава упрек. Чувството за собственост се намира не с вещите, а в мислите. Може да имаш вещи и да не бъдеш собственик. Буда постоянно съветва да се притежава възможно по-малко вещи, за да не им се посвещава твърде много време.
Целият живот на общината е подчинен на строга дисциплина, защото основа на учението на Буда е желязната самодисциплина за обуздаване на безпорядъчни чувства, мисли и за развиване на непоколебима воля. Едва когато ученикът е овладял своето усещание, едва тогава учителя приповдига завесата и дава задача. След това вече ученика постепенно бива допускан до дълбочините на знанието. От такива дисциплинирани и възпитани чрез суров отказ от всичко лично, следователно мъжествени и безстрашни хора, иска да създаде Гаутама Буда работници на общото благо, творци на народното съзнание и предвестници на световната община. В учението на Гаутама мъжеството е положено в основата на всички постижения. Няма истинско състрадание без мъжество. Без мъжество не може да се постигне самодисциплина. Търпението е мъжество. Без мъжество не може да се проникне в дълбочината на истинското знание и да се придобие мъдростта на архат. Гаутама изисква от своите ученици пълно унищожаване на страха. Остава като завет безстрашие на мисълта, безстрашие на действието. Самото прозвище на Гаутама Буда Лъв и неговите лични призиви да се върви през всички препятствия, както носорозите и слоновете показват каква дълбочина на безстрашието е завещана от него. И затова учението на Гаутама Буда може преди всичко да бъде наречено учение на безстрашието. Войни, войни, така се наричаме ние, о ученици, защото ние се сражаваме. Ние се сражаваме за благородната доблест, за високите стремежи, за висшата мъдрост. Затова се наричаме ние, войни. И тъй като в тази част на книгата разглеждаме общината, ще завърша с именно послание на Гаутама в новата епоха, дадено с обяснение за общината. Или правиме паралел от старата към новата епоха. Аз съм Гаутама Буда, дошъл чрез моя посланник. Днес искам да се спра на темата за взаимоотношенията между членовете на различните общности и религиозни направления. Много е лесно да се установят лични ваши отношения с Бог вътре във вас. И е много трудно да установите отношения с другите хора, които, както ви се струва, вървят с вас по един и същ път, и трябва да са ваши приятели. Но вие срещате най-голямо съпротивление и отрицателни чувства във вид на омраза, завист, осъждане, именно от страна на тези хора, с които следвате един и същ път. Защо? Много от вас са си задавали този въпрос. Много от вас са се опитали да намерят отговор, но напразно. Вашите спътници по пътя в действителност са ваши кармични партньори. Вие сте се привлекли един друг за решаване на вашите кармични противоречия. Няма нито един дълг, който може да ви бъде опростен. Затова, когато достигнете до определено ниво на духовни достижения, вие не можете да продължите движението си напред, докато не се срещнете с всички индивиди, намиращи се във въплъщение, с които имате неразрешими кармични проблеми. Затова от една страна вие се оказвате в общество на хора, привлечени към учението, от желание да достигнат просветление в областта на познанието за Божествената истина, а от друга страна същите тези хора са ваши отдавнашни кармични длъжници или вие сте длъжни да им върнете вашия кармичен дълг. Затова толкова често противоречията в духовните течения стават така рязко изразени, достигащи до пълна враждебност
че изглежда сякаш тези хора нямат нищо общо с Бог и служат само на дявола. Във всеки от вас има Бог и във всеки от вас има дявол. Няма хора, намиращи се във въплъщение, които да са съвършени. Самото съвършенство, за да може да се въплати във вашия свят, трябва да се обремени с такива доброволно поети върху себе си кармични проблеми, присъщи на тази планета, че срещайки такова божествено съвършенство в плът, вие ще си помислите, че сте срещнали самия дявол. Истината тук се състои в това, че най-съвършените души се стараят, отивайки във въплъщение, да поемат върху себе си колкото се може по-голям кармичен товар, който принадлежи на други хора, за да им облегчат бремето. Затова днес ви давам това учение и това разбиране за взаимодействията между хората вътре в общината, за да си обясните защо много хора, сблъсквайки се очи в очи с различни проблеми присъщи на общината, предпочитат да си отидат и да търсят друга общност с по-малко проблеми, по-уравновесена и балансирана в своите прояви. При това хората забравят, че те в съответствие с качеството на своите вибрации ще бъдат привлечени именно към тази група хора, която може да им даде най-бързия начин за отработване на кармичните дългове. Не можете да преодолеете всичките си несъвършенства, като използвате молитви и други духовни практики. Част от тези несъвършенства можете да преодолеете единствено, сблъсквайки се в живота си с човека, с когото имате карма, и да отработите тази карма в непосредствено общуване и разрешаване и преодоляване на конфликта, преди всичко във вашето собствено съзнание. Затова никога не трябва да изпитвате гняв или негодование, когато някой от вашите братя по пътя постъпва несправедливо с вас, както ви се струва. Вие имате възможност да върнете кармичния си дълг към този човек по най-мекия от всички възможни начини. Представете си, че сте убили този човек в предишния или в един от предишните животи. И в този живот човек просто ви е нанесъл словесна обида или ви е изгонил от общината, или с помощта на интриги и сплетни е създал непоносими за вас условия за съществуване в тази община. Макар на мнозина от вас да им се струва, че би било много по-добре да бъдат убити, отколкото да търпят тази непоносима душевна болка. Позволете на Бог да решава как трябва да отработите вашия кармичен дълг. Позволете на Бог да се грижи за вашата душа. Повярвайте, вие получавате именно тези изпитания във вашия живот и се сблъсквате именно с тези ситуации, които най-добре от всички спомага за вашето придвижване по пътя. Колкото и да тичате по различни религиозни групи и общности, търсейки място, където да ви е комфортно сред заобикалящите ви в групата хора, няма да намерите никъде това, което търсите, защото енергията, намираща се във вас, във вашата аура, не ви позволява да намерите такова място на земята, където да можете да се скриете от кармичните си дългове. И само вашата нереална част, вашето его ви кара да обвинявате за проблемите си някого извън вас. То тогава, докато не сломите съпротивата на този ваш враг, ще се срещате с ситуации, които ще ви засягат и ще предизвикват ситуация, която ще ви кара да не се чувствате добре. До тогава вие не можете да промените другите хора и не можете да промените живота на планетата Земя, или поне не можете да постигнете видими промени за един живот. Но можете да промените вашето отношение към обстоятелствата на вашия живот. Може да промените вашето отношение към тези хора, които ви оскърбяват или извършват против вас недобронамерени постъпки. Ако вие сте злато, то в каквато и кал през живота си да попаднете, както и да ви наричат вашите оскърбители, вие все едно ще си останете злато. Всеки от вас представлява такъв самороден ка злато. Всички вие носите вътре в себе си самото съвършенство,
Но слоят кал, който скрива вашето съвършенство, вашето злато, не позволява на другите хора да различат във вас вашата божествена съвършенна природа. Постижимо ли е във всяка група създаване на отношения, които биха съответствали на високите изисквания на учението, давано от владиците, от пророците, от посланниците? Разбира се, че е постижимо. Но само, ако групата като цяло се движи по посока на божествения план, ако групата се стреми да достигне висотите на божественото служение, проявяващо се като служение на ближния, служение на живота във всяка негова проява. Група, състояща се от индивиди, достигнали значителен напредък по духовния път, е винаги хармонична и лишена от конфликти. Но е необходимо групата да има в своя състав поне един човек с достатъчно високо ниво на достиженията и да се стреми да използват този човек като образец за подражение. Случва се така, че човек получава прозрение, спохожда го духовно озарение и той се стреми да сведе своя опит до близките му групата хора. Но вместо подкрепа и радост от споделяното на този опит, той се натъква на стена от неразбиране и дори обвинения в гордост и несъвършенство. Общото ниво на групата в този случай е такова, че тя не може в съзнанието си да различи достиженията на своя събрат. И групата се лишава от своя ориентир и от човека, който може да им даде своята светлина и своите достижения. Много ситуации се случват в различни групи, но при всички тях трябва да се премине, трябва да бъдат приети и всички те са създадени от Твореца, за да имате възможност да станете съвършени в Бог, да се откажете от вашето несъвършенство. Затова всеки получава това, което заслужава. Но аз не искам след днешната беседа в душата ви да се загнезди чувството на безизходност и униние. Действителност, процеса на издигане на съзнанието на ново ниво, става много бързо, за броени секунди. Необходимо е само да имате в съзнанието си постоянно верен ориентир, вярна посока и правилен устрем. Давам ви тези послания именно с цел да насочим съзнанието ви и да дадем вярно направление на стремежите ви. Не обръщайте внимание на слоя кал, покриваш душите на упражаващите ви хора. Умейте зад всякакъв слой кал да откриете божествената природа на всеки човек. И избирайте от обкръжението си правилните образци за подражание. Затова са ви дадени много ключове в тези диктовки. Желая ви успех по пътя. Но трябва да издигнете пирамида на божествената реалност във вашето съзнание. От времето на моето въплъщение на тази планета като принц Сидхартха, аз идвах тук много пъти и присъствах в храмовете на тези, които бяха готови за моето присъствие. Аз продължавам да правя това и сега. Постигането на степен Буда ви позволява да проектирате своето присъствие в много индивиди, намиращи се в различни системи на света. Затова част от мен може да присъства едновременно в мнозина на тази планета. Трябва да ви съобщя, че присъствам и в този послание, колкото и странно да ви се струва това. Степента на моето присъствие се определя от достиженията на човека в даденото въплъщение и тя може да се промени в различни моменти от време. Сега моето присъствие в Татяна е 50%. Това е доста много и той позволява да достигне 33-то ефирно ниво, от което тя приема тази диктовка. Искам да разкрия малко тайна как става това. Отначало, ние повдигаме вибрациите на посланника, като нагнетяваме енергия от светлината в чакрите. При това всички тела се координират и стават съзвучни с висшата реалност на битието, когато степента на съзвучие с божествената истина достигне най-високата възможна за дадените обстоятелства точка, ние започваме да изпращаме към нишите тела на посланника енергия, носеща определена информация. Това е все едно, като че ли напълваме някакъв резервуар с енергията на светлината. Капацитета на резервуара е определен от индивидуалните достижения на посланника. След това тази енергия се преобразува в достъпна за възприемане форма във вид на мисли и образи, които възникват във физическия мозък на посланника и могат да бъдат произнесени или записани. По време на записване на тези мисли и образи се използва вътрешния език на посланника и присъщата особеност на словесните му формулировки.
Затова изначално чистата енергия, носеща в себе си абсолютната истина, на този етап на преобразуване се отцветява от светогледа на посланника и се ограничава от неговото външно съзнание. Аз описвам така подробно механизма, който използваме за предаване на тези диктовки, за да разберете, че ние нямаме никакви тайни от вас. Ние сме готови да открием всички тайни на космоса. Въпросът е в това, готово ли е вашето съзнание да приеме тези тайни? Ще може ли то да издържи? Затова всеки път част от истината се предава не във вид на думи, а във вид на енергия, която текстът на съобщението носи. Това ни позволява да заобиколим външното ви съзнание и да се обърнем директно към онази част от вас, която никога не е забравила за своя източник и да пробудим тази ваша част. Затова основната задача, която желаем да решим с предаването на диктовки чрез този посланник, е да пробудим паметта ви за самите вас и да изведем тази дълбока памет до вашето външно съзнание. Вие забелязвате, че тези диктовки се дават на много обикновен език. Те не съдържат никакви заплетени обяснения и непонятни истини. Защото в действителност Божествената истина е много проста и тя достъпна дори за съзнанието на дете. По-точно тя е достъпна именно за съзнанието на дете. Така наречения житейски опит, който придобивате по време на пребиваването си на Земята, като правилно затруднява възприемането на тази истина. Вашия житейски опит е това, което ви позволява да съществувате в условията на физическата илюзия. А за да осъзнаете Божествената истина, се изисква да се откажете именно от придобитият от вас физически опит. Това е качеството, на което ще се наложи да се научите. Вие трябва постоянно да усещате присъствието в себе си на две начала – духовното начало и физическото начало. Вие трябва постоянно да помните, че духовното начало е вашата главна част, а физическата ви част е преходна и тя е необходима само на определен етап в индивидуалната ви еволюция. Когато отъждествяването ви с вашата истинска духовна идентичност достигне определена критична точка, вие ще започнете постепенно да губите нереалната си част. Телата ви ще стават все по-малко и по-малко плътни и постепенно ще се избавите от физическите си тела. Но трябва да разбирате, че това не е еднократен процес. Това е процес, продължаващ стотици, хиляди и милиони години. Едновременно с изменение на физическите ви тела ще се промени и заобикалящите ви обстоятелства във физическия свят, която по своята същност просто се явява огледало, отразяващо вашето съзнание. Затова след стотици хиляди години вие ще съществувате в друг, по-малко плътен свят, но това ще стане след като промените съзнанието си. Затова вие разбирате всичко, което е твърде привързано към вещите на този илюзорен свят, няма да може да съществува в новата реалност, която е план на Бог за тази планета, точно така както и за другите планети на света. И наистина, такива хора ще са като миналогодишна трева, която няма да може да съществува в новия свят и ще трябва просто да бъде изгорена в космическата пещ. Ние идваме отново и отново, за да пробудим съзнанието ви за осъзнаване на новата епоха, новото време. Ние няма да се уморим отново и отново да повтаряме едни и същи неща. Ние ще правим това до тогава, докато не започнете да се отъждествявате с безсмъртната част от самите вас, докато не престанете да се вкопчате в стария свят, в своя стар физически дом, който ви е служил вярно и предано, и в който сте имали възможност да получите всичко необходимо за развитие на душите си. Но сега дойде време да се преместите в нов, по-съвършен дом. И точно сега настъпи етапът, когато трябва да си построите този дом. Това строителство се извършва вътре във вас, чрез изменение на вашето съзнание, и това е грандиозно строителство. Вие трябва да издигнете пирамида на божествената реалност в собственото си съзнание. Вие вече правите това, вече издигате тази пирамида, четейки тези диктовки, получавайки необходимата информация във вид на думи и енергия, необходима за преобразуването на вашето съзнание. Аз се радвам на тази среща с вас и ви желая успех по вашия
Искам още нещо да предам от него. Толкова са важни тези послания, че трябва да ги докарам до вашето съзнание. Умейте да разпознавате единната истина зад различните учения и религиозни системи. Но не се привързвайте към думите. Вашата привързаност към една или друга система е подобна на привързаността на миналогодишните листа на дърветата. Умейте да виждате корена на истината. Сега истината се дава чрез този посланик. Ние не знаем какво ще стане по-нататък. За тези, които казват, че има лъжепророци и лъжесвидетели, че и аз съм една от тях, аз не пророкувам. Аз само предавам учението. Представям го. Запознавам ви с него. Който има очи ще види, който има уши ще чуе. Сега истината се дава чрез този послание, казва Гаутама Буда. Прекалено е непредсказуем светът, в който живеете. Затова ви се дава насока във вид на енергия магнит, който ще ви позволи в бъдеще, ръководейки се от него да намерите къщата истина, разсвалени по разни учения и вярвания. Не забравяйте, че истината е една, но нейното пречупване в съзнанието на хората е различно и се определя от нивото на тяхното развитие. Както дърветата губят листата си през есента, така и вие губите физическите си тела, но само за да дойдете отново в този свят, да се родите отново и да получите ново тяло. Мъдрият човек, живеейки този живот, мисли за бъдещия. Той разбира, че всеки негов избор, постъпка, действие, мисъл, чувство определя неговото бъдеще в този живот и обстоятелствата в неговия следващ живот. Ще бъде много полезно за вашето развитие, ако във всеки момент от вашия живот се замисляте как това, което правите днес, ще се отрази на вашия бъдещ живот. Не се стремете да получите награда за своите добри постъпки в този живот. Стремете се да получите награда в следващия живот. Това е минималната задача, която стои пред вас. Тези от вас, които имат по-разширено съзнание, разбират, че вие сте неотделима част от Бог. Вие съставлявате тялото на Бог по същия начин, както и всички живи същества на Земята. Затова за вас престава да има значение получаването на награда и през следващия живот. Вие виждате своята цел в оказване на помощ на всички живи същества, защото вие сте едновременно всяко едно от тези живи същества. И съставлявайки единен организъм с цялото творение, не можете повече да твърдите, че този орган или система от организма, към който принадлежите вие, е най-главният. Ако сърцето или бъбреците във вашия организъм кажат, че те са най-главните и заслужават специално внимание, това ще се отрази на целия организъм. Целият организъм ще се чувства болен. Чувството ви за отделеност от другите живи същества във Вселената съществува само във вашето съзнание и то е характерно само за дадения етап на еволюцията. Колкото е по-развито съзнанието на човека, толкова по-малко противоречия вижда той в различните религиозни системи, толкова повече единство усеща с всяко живо същество. Опитайте се да търсите недостатъци и лоши неща във всичко, което ви заобикаля. Точно така действа така нареченото егоистично, съсредоточено в себе си съзнание. По този начин вие до такава степен снижавате своите вибрации, че започвате да привличате в живота си най-лошите проявления на външния свят. И ще бъдете нещастни. И хората около вас ще бъдат нещастни. Но някога на всичко това трябва да се сложи край. Ако се замислите, ще установите, че повечето хора постъпват именно така. Те забелязват най-вече недостатъците във всичко, което е около тях. И това е естествено. Тяхното съзнание е толкова несъвършено, че вижда наоколо само недостатъци. Затова такива хора са своеобразни генератори на несъвършенство, генератори на илюзии. Те са гигантски производители на илюзии, просто рекордьори по производство на несъвършени мисли и чувства, несъвършени емоции и постъпки,
и трябва да се сложи край. И тъй като във вашия свят действа закона на свободната воля, единствено вие може да пожелаете да промените тази ситуация. Само вие самите може да се опитате да промените себе си и своето отношение към околния свят. Изхвърлете от главата и сърцето си всичко, което противопоставя, всичко, което ви кара да осъждате другите, да търсите несъвършенство и несъгласие във всичко. Изхвърлете от главата си стремежа постоянно да търсите онези извън вас, които от ваша гледна точка ви пречат. Това може да са ваши съседи, представители на друга мирогледна система, паднали ангели, световно зло. Да, несъвършенството е в изобилие във вашия свят, но когато постоянно сте концентрирали вниманието си върху несъвършенството, вие доброволно поливате със своята божествена енергия бурените на несъвършеното човешко съзнание. Внимавайте какво поливате, къде изразходвате дадената от Бог енергия. Постоянно поддържайте своите вибрации на максимално възможно за вас ниво. Действително много е трудно да пазите постоянно чисто своето съзнание, намирайки се сред несъвършенство, но е необходимо да го правите. Използвайте всичко, което ви помага да извисявате своето съзнание – стихове, музика, природа, игра с деца, цветя. Поливайте с енергията на вашето внимание само качествени образци. Това не означава, че трябва да се изолирате от света. Бъдете в света, бъдете в несъвършеното проявление, но не позволявайте на това несъвършенство да ви завладее, да завладее вашето съзнание, вашата душа. Когато започнете да се концентрирате върху съвършените божествени проявления, вие повишавате своите вибрации. Вие ставате щастлив човек, но не забравяйте, че ваше задължение е да помагате на всички живи същества. Законът на тази вселена е такъв, че висшето служи на нишето. Този, който има достатъчно разширено съзнание, е длъжен да помага на своите по-малки братя и сестри. И ние ви даваме пример за това. Вижте колко усилия и енергия влагаме, за да ви помогнем да разтворите лотоса на вашето разбиране на божествената истина. Аз не ви казвам нищо, което по-рано да не сте знаели. На вас ви остава съвсем малко да постъпвате в живота си, в съответствие с получените знания. Защото всеки ваш акт на служение на всички живи същества намалява вероятността от поредния грозящ катаклизъм. И знаете, че в даденият момент аз вземам длъжността Господ на света и тази длъжност предполага поддържане на баланса на планетата Земя. Аз дойдох, за да ви запозная с някои събития, станали и предстоящи да се случат на планетата Земя. В 2003 Земята се изправи пред сложна ситуация. Трябваше да станат серия гигантски катаклизми във връзка с невъзможността да се балансират отрицателните енергии на човечеството. Нищо не подозиращото човечество продължаваше да празнува живот. Даваните от нас пророчества и предсказания не тревожиха хората. Нарушаването на енергийния баланс имаше характер, който би могъл да доведе дори до пълно разрушаване на съществуващата на Земята цивилизация. Но защо нищо не се случи? Вие може да говорите за чудо, може да казвате, че пророчествата не се сбъднаха, но чудеса в този смисъл, който вие влагате, няма. За всяко чудо трябва да се плаща. И ако енергията обхванала като плътен пръстен планетата, не се подава на преобразуване и енергията на светлината не е достатъчно мощна, за да може да балансира превеса на негативната енергия, съществуваща на планетата, трябва да се предприеме опит да се възстанови необходимото равновесие. Знаете, че предполагаемите събития, свързани с серия глобални катастрофи, бяха предсказани от нас предварително и ние се готвихме за тези събития. Дарът на виолетовия пламък, който човечеството получи в края на миналия век, беше един от балансиращите фактори. И ако виолетовия пламък беше използван в съответствие с нашите планове, опасността от катаклизми би могла да бъде напълно предотвратена. Но вие знаете, че това не стана. И през 2003 година светът стоеше на ръба на разрушението. Сега мога да ви го кажа. Какво се случи?
Защо нямаше катаклизъм или поне катаклизъм застрашава съществуващата цивилизация? Като Господ на света, в чието основно задължение влиза поддържане на баланса за тази планета, аз пожертвах всичките си тела, всичките си постижения, аз положих пред алтара всичко, което представлява моята индивидуалност. А доколкото светлината, която притежавах, беше огромна, тя се оказа достатъчна да предотврати катаклизмите. Ще попитате защо е било нужно да се пренесе такава жертва. Нали душата на човека е безсмъртна и човечеството би продължило съществуването си на финия план на тази планета? Възлюбени, човечеството в своята маса не е готово за съществуване на финия план и лишено от физическата платформа своето развитие, то би се отдалечило на милиони години от предвидения божествен план. Затова моята жертва беше напълно оправдана и тя се случи. Вие имате възможност да живеете. Но милостта на Бог няма граници и по решение на кармичния съвет на Великото Централно Слънце, по матрицата на моя животопоток бяха възстановени всичките ми тела. За възстановяването на тези мои тела беше използвана енергия от каузалното тяло на възлюбения Санат Кумара. Аз възкръснах като птицата Феникс и получих възможност отново да служа на всички живи същества на планетата Земя. Всички чудеса, ставащи в тази Вселена, се случват благодарение на саможертвата и служението на цялата иерархия на светлите същества. И всяко същество, намиращо се на по-високо ниво на развитие на съзнанието, е готово да се пожертва от любов и състрадание към онези живи същества, които са на по-ниски нива на развитието си. Разказах ви това, за да се замислите върху постъпките си. Всеки от вас може да внася своята лепта във формиране на плътна енергийна кора от отрицателна енергия. И всеки от вас може да съдейства за стопяване на тази кора, убиваща планетата Земя. Всичко зависи от вас, възлюбени. Виждате, че небесата правят всичко, което е по силите им. Но замислили ли сте се, че може да настъпи пределът на божествената милост? Аз дойдох да ви кажа, че светлината, която пожертвах за стабилизиране положението на Земята, изчерпа енергийните си възможности. От този момент от всеки от вас ще зависи натрупването на какви енергии ще преобладава в аурата на Земята в близко време. За да се предотврати занапред голямо напрежение, което може да доведе до глобален катаклизъм, ние взехме решение да допуснем по-малки катаклизми, подобни на земетресението в Южна Азия и предизвиканото от него цунами в края на декември миналата година. Затова всеки път, когато през тази и следващата години ще стават природни катаклизми, стихийни бедствия, техногенни катастрофи, войни, терористични актове, социални взривове, екстремални климатични условия, нека това ви послужи като напомняне за сложната ситуация на планетата Земя и за отговорността, която вие носите за бъдещето на тази планета. Давам си сметка, че твърде много хора на планетата Земя са неспособни да разберат връзката между техните действия, мисли и чувства и ставащите на Земята катаклизми. Но същия закон, който действа в тази Вселена, е в сила на тази планета. Онези от вас, които имат по-развито съзнание, трябва да служат на индивидите, които още не са достигнали нивото на осъзнаване на тясната взаимовръзка между всичко съществуващо на тази планета. Затова в тези диктовки повтаряме отново и отново за отговорността ви за вашите мисли, чувства и дела, за всички постъпки, които извършвате в живота си, за изразходване на всеки ерг божествена енергия. И както винаги, върху онези, които имат по-високо съзнание, ляга по-голяма част от работата и отговорността за стабилизацията на положението на Земята. Аз дойдох при вас, за да може да ви дам възможност за своето служение. Както аз, което е оказана милост и покровителство с помощта ми, оказани от Санат Кумара, моя вечен гуру и най-близкия ми владик.
Надявам се, че във вашите общности винаги ще преобладава дух на взаимопомощ, подкрепа и служение. Всеки ваш акт на служение на ближния, служение на всички живи същества повишава вибрациите на планетата Земя и намалява вероятността от поредния заплашителен катаклизъм. Съдете за своя духовен напредък не по количеството часове, проведени в молитви и медитации. Съдете за него по помощта, която оказвате на всички живи същества, в това число на хора, животни и растения. Съдете за духовното си израстване по мислите и чувствата, които преобладават в съзнанието ви. Това ще са и плодовете, по които Исус призоваваше да съдите.